4. Опитайте се да създадете близка атмосфера до тази в къщи. Носете любимото одялце на детето, любимата играчка, ако е свикнал да спи с машина за шум, носете и нея. Ако се налага, леко затъмнете с сенниците на колата. 5. Носете винаги повече храна. Мляко, лека закуска, бисквитки, това, което е свикнало детето да си хапва. По време на пътуването повечето деца се отекчават и се чувстват по-добре, когато имат нещо за хапване. И най-важното правило е 6-то. Нямайте никакви очаквания. Забравете всички правила вкъщи. Когато се върнете, ще се върнете и към старият си режим. Не забравяйте, всички сте на почивка.